по домовете един ден си вие правите. И тя казва, И големи. Знаем какво правим. Участвай. докторе, ти видя ли бе, сами? Аре, ти шо, кой пусна, ти спряга? Сега е. Ето, ми чуваш, бра. Ти на къде става, ти му там много шли? Абе, върти са там, тя загъза се върта. Пунто, мунто! Колко са Сра! Брачетката го свана. много бързо свърта. Ма ти само загря сега. Аз съм волна пеперута. Давай сега. Ти много. Ужасно бързо. Тя ги обяснява като пусни. Абрикантия? Брусия таза. Абрикантия таза. Брусия. Таза отляво, таза отдясно. Един е как да е тука, другия да е тука. Повтаря го както го казват също. Ръцете ги гледат. Да. И сега. Добре, сега. Ей, давай сега, давай. Ще се бие.